Ще ходя до мола. Здрасти, мамо. Здрасти, тати. Здрасти, мила. Здрасти, мила. Отивам до мола. Ще се върна 4 часа. Добре. Е? Добре, мила. Добре. Чао, ще ми липсвате. Добре. Чао, чао, чао. Чао. Мамо, тати, отивате ли на работа? Да. Тръгваме. Чао. Чао. Ще се слушаме. Чао. Чао. Да не липсвате много дори. Добре. Да разхвърляме. Хайде. Добре, тръгваме бързо. Бързо в стаята. Ох, чакай малко. Какво ти чакай малко? Хайде, тръгвай Да не бързо. бутнеш телевизора. Ще гледаме. Ясно? Добре, хайде по-бързо да разхвърляме. Тя ми писна, тя ще се прибере след малко. Няма да се пребеле след малко. Добре, да тръгваме. Какво толкова има? Хайде! Добре! Каква розова стая. Защо ме повтаряш? Ти как мислиш? Не разбираш ли каква е повторка? Ясно си. Ти си по-ясно. Да разхвърляме. Не! Вземи думите от устата! Писна ми само да ми взима винаги думите от устата. Довиждане. Те разхвърлям сама. Чао! Не, аз искам да разхвърлям, не си честно. Сериозно ли? Заболя ме! Какво ти заболя? Ушенцето! Кое ушенце? Не ми се прави да не винно! Как така? Аз не съм невинна. Ти кажи на мама! Кажи каквото искаш на мама. Ти не ми дай да разхвърлям! Заболя ме! И какво ти те е заболяло? Хайде! Бързо! Стигаде! Пак ли? Стига! Да си тръгваме! Ще ми писна от теб! Отново се ударих заради теб! Имам ранички! Нямаше да гледаме телевизия! Ама какво ти чао? Я се връщай тука! Състезание до люката? Мойрете! Не, мойрете! Няма да те залюлявам. Добре, каквото искаш прави, но аз не ти се съдя. Хайде, люшкай ме те! Няма! За да ударя! Здравейте! Аз се върнах! Защо го каза пак? Стига! Така си казвам. Проблем ли има? Ами не, татинци. Не ми се мъзни. Отивам си в стата. Ако сте направили нещо, край с вас. Ясно? Ясно ли? О, Боже мой! Какво са направили? Ще ги смажа на палачинки! Какво сте направили с тата ми? Не се правете на невинни! Давам ви 5 секунди преднина!
Да не съм чула нито една дума! Да изчезваме! Здрасти, мамо! Здрасти, тати! Здрасти, мила! Здрасти, мила! Как мина работа? Добре. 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 О, мила. Може ли да ви покажа едно нещо? Може. Добре, елате с мен. Хайде, тате! Добре, да, идвам. Как ми е броколито? Хайде, де! Вижте какво са направили с стаята ми. Кой го е направил? Те. Те ли? Малките ти сестрицата? Как така? Ами не знам, аз бях до мола, когато явно са го направили. Но... Мила! Те никога не правят такова нещо. Помисли си за това, което каза и то много. Тате? Да, мила. Ще си тръгнеш и остата ми, моля, и много да чистя. Да чистиш и си наказана. Никога не ме вярват. Никога.